Студенти от Американския университет в България се събраха тази вечер в подкрепа на Украйна и се обявиха срещу агресията и военните действия в страната. Десетки младежи от различни страни подготвиха плакати, с които след това изразиха отношението си към събитията от изминалата седмица. От Одеса съм, Украйна, четвърта година студент в Американския университет в България. Имам много приятели тук от Украйна и имахме много трудна седмица. Странен коктейл от гняв, тъга, страх. Може би дори малко засрамен, че съм тук, но изпитвам и надежда. Всички тези емоции наведнъж. Страх ме е за семейството ми, страх ме е за семействата на приятелите ми, за бъдещето ми. Като дете съм минала през нещо подобно. Много е близко до мен и много дълбоко ме засегна. Мисля, че само да споделям постове в социалните мрежи не е достатъчно и затова организирах моята общност, в която живея, да направим нещо повече от това да споделяме постове в социалните мрежи, да подкрепим нашите приятели тук и приятелите, които са в Украйна. Като цяло се включвам в протеста, защото искам да изразя своята позиция против действията и събитията в Украйна. Смятам, че това е един ненужен акт на агресия. Един акт, заради който загиват невинни хора. Мирно, с музика и надежда. Така избраха да изразят отношението си към събитията в Украйна студенти от различни страни.